пак сме тук. Тук ще играем този път Бан-Бан. Това е първото гейминг видео. И ще играем Бан-Бан. Нека да съберем на това видео 10 лайка. Ако сте нови в канала и не сте се абонирали, направете го сега веднага след това видео. И айде да започваме. Плей! Какъв е то? Това е сок или кръв е? Нищо. Това е тази червена лампа, бе. Ето ни в Бан-Бан. Ето тук. Това е Джумбо Джош. Това е Банбалина. Това е Бан-Бан. Това е Опила. Това е Капитан Фирус. И това е Стингър Флин. Сега трябва да намерим карта, която е ето тук. Айде да вземем хора. Айде. И да включим тук. Айде да вземем дистанционното. Това, хора, е дистанционното за ето това нещо. Каквото е да е. Някаква бележка, която не знам какво пише на нея, така че я зарязваме. Тук да намерим батерийки. Едната. И втората. Тук сега трябва да напредишваме бутончето с ето този бутон. Може малко напред. Отенки. Сега и другия. Какво е това, бе? Това е тази кукушка, бе. Влизам. Гледайте, хора, сега ще го направя на тъмно. Не мога. Оля? Няма да се седиш. И сега, хора, трябва да намериме 6 яйца. За сега съм намерил не знам колко. Хора, сега гледайте къде има бутона. Тук, ако не знаете, тук има един скрит бутон, който тук има един скрит бутон.